На 21 март 2023 година Великобритания потвърди, че изпраща оръжия с обеден уран на Украина, което предизвика отговора на руския президент Владимир Путин, че ако това се случи, Русия ще трябва да отговори по съответния начин, като се има предвид, че Запада колективно вече започва да използва оръжия с ядрен компонент. Руският министър на отбраната Сергей Шойгу предупреди, че подобни стъпки ни приближават към ядрен сблъсък. Един по-късно Путин обяви, че се е договорил със съседна Беларус да разположи там тактически ядрени оръжия. Според ICAN, Путин ще започне да обучава беларуския персонал да ги използва и че до 10 беларуски самолета вече са подготвени да използват тези оръжия, а Русия ще завърши изграждането на съоръжение за съхранение на ядрени бойни глави в Беларус до юли. Сделката за ядрените оръжия на Беларус е по-скоро отговор на продължаващото разширяване на НАТО, чието най-нов член сега е Финландия, отколкото отмъщение за въоръжаването на Украина с оръжия с обменено рано от Великобритания. Тази ситуация обаче има много грешки, които трябва да се разнищат. Притежаването на ядрени оръжия или заплахата за използването им е нарушение на правата на човека, залегнали в договора за забрана на ядрените оръжия. Използването на оръжия с обменен уран също е отвратително, като има убедителни, макар и все още до някъде непотвърдени доказателства от войните на Балканите и в Ирак, Кувейт, които сочат, че това токсично облъчване причинява сериозни дългосрочни последици за здравето. Въпреки слабо завуалираната заплаха на Путин за ядрен отговор на оръжия с уран, международната кампания за забрана на урановите оръжия посочва, че това би било непропорционално, тъй като снарядите с уран изобщо не са ядрени оръжия, а конвенционални оръжия с висока химико-радиологична токсичност и вредност. Доктор Франк Бултън от британския филиал добавя: голяма част, ако не и по-голямата от токсичността на урана, е биологична, а не радиологична. Урана е тежък метал с биологични ефекти, подобни на тези на оловото. САЩ и НАТО са използвали около 980 000 уранови снаряда в Ирак и Кувейт, 10 800 в Босна, 31 000 в Косово, още 7 000 в Южна Сърбия и Черна гора, както и неизвестен брой в Афганистан, а Русия също е използвала такива оръжия в Чечения. Кампанията бързо се обяви срещу износа на оръжия с уран за Украина. Установено е, че използването на боеприпаси с уран причинява широко разпространение и трайни увреждания на здравето на хората, живеещи в замърсената зона, се казва в изявление на мрежата. Военнослужащите и тези, които участват в последващото разминиране, също са изложени на опасности за здравето. Освен това, в резултат на употребата на урана настъпват дългосрочни екологични щети, включително замърсяване на подпочвените води. Кейт Хъдсън, генерален секретар на дългогодишната британска група за мир и разоръжаване, кампания за ядрено разоръжаване, също осъди решението на страната си. CND, както се нарича кампанията, неведнъж е призовавала правителството на Обединеното кралство да наложи незабавен мораториум върху използването на оръжия с обменен уран и да финансира дългосрочни проучвания на въздействието им върху здравето и околната среда, каза тя. Изпращането им в още една военна зона няма да помогне на хората на Украина. Обединеното кралство може би не е първата страна, която въвежда оръжия с уран в настоящата руско-украинска война. В друго изявление се казва, че според съобщенията в медиите руските сили в Украина наскоро са получили и по-модерните боеприпаси Свинец 2. Guardian съобщи, че Москва също има в запасите си собствени танкови снаряди с обеден уран Свинец 2, без да посочва дали те са били разположени в Украина. Международното хуманитарно право забранява оръжия, които причиняват ненужно страдание, имат безразборно действие или причиняват дългосрочни щети на природната среда, фактори, които следва да се приложат към забраната на оръжия с обеден уран. Както в Общото събрание на ООН, така и в Европейския парламент бяха приети няколко резолюции, призоваващи за мораториум върху използването на оръжия с улово. Последната такава беше приета от Общото събрание през 2022. Въпреки това, не съществува договор, който да регулира, да не говорим, да забрани оръжията с обеднен уран. Той продължава да се използва във въоръжението, тъй като поради високото си молекулно тегло лесно прониква през стоманата на бронираните танкове. Подобните на ракети уранови оръжия ще пробиват всяка цел, която ударят със скорост от 3600 км в час.
Известен като уран-238, обеднения уран е страничен продукт от процеса на обогатяването на урана, необходим за производството на гориво за ядрените реактори. Нарича се обеднен, защото има по-ниско съдържание на делящ се изотоп уран-235 от естествения уран. Периодът на полуразпад на обеднения уран е 4,5 милиарда години. Искам да благодаря на всички, които изгледаха този клип. Ако желаете да ни подкрепите, може да го направите в Patreon и Locals, специално за абонатите ни в Patreon. Сме създали и клипа за връзката на Степан Бандера с ЦРУ и расовото точкуване. Надявам се, че ще ви хареса, защото има доста интересни неща. Също така искам да благодаря и на единствения ни за сега патрон в Patreon. Името му ще го видите изписано на екрана. Колкото до Locals, там може да намерите интересни статии, които са достъпни само за абонатите там. Ако желаете канала да продължава да се развива, да виждате това съдържание, което виждате, наистина подкрепата ще ни осигури времето и възможностите да продължим да правим това, което правим, така че е наистина важно. Надявам се да продължавате да гледате и да харесвате това, което правим. Също така се абонирайте за канала, ако не сте го направили. Благодаря още веднъж и до скоро!